Време е да поговорим и за онези добавки в храните, които ви препоръчвам да не приемате, като ще ви обясня точно защо, за да може освен да бъдете яки, да бъдете и здрави. Първи в класацията са добре познатите подсладители, цикламат и захарин. Често употребявани нискокалорични заместители на захарта, за които обаче има дозина доказателства за канцерогенност и силно регулирани в цял свят. Консервант е 250 натриев нитрит. Често използван в различни меса и колбаси и свързан с риск от рак на дебелото черво. Пропиленгликол и карбоксиметилцелулоза. Това са емулгатори и сгъстители, които технически са безопасни за прием, но количества над 25 мг на килограм могат да доведат до възпаление и раздразнение на чревната флора. Не мисля, че има такива сред вас, които не са чували за мононатриевия глутамат. Широко използвано вкусител, често добавен в ястия, подправки, инстантни супи и всякакви други храни. Обаче подлага на множество дебати с сериозни съмнения за негативно влияние върху нервната система, особено върху деца. А понякога и така наречения синдром на китайския ресторант, каквото и да трябва да означава това, който е съпроводен с главоболие, сърцебиене и редица други неприятни състояния. И сега ще засегна може би най-опасните от всички, а именно синтетичните отцветители, най-често добивани от нефтени производни, използвани за да придадат наситен цвят на всякакви видове сладкиши и храни, подходящи за малките деца и привличайки силно тяхното внимание. Обаче и с наблюдавани редица странични ефекти за същите, затова ви съветвам да заменяте синтетичните отцветители с натурални такива, като каротени, като цвекло и други. В заключение ще ви посъветвам да се храните разумно и поемате отговорност за малките действия, които правите всеки ден. Ако намирате видеото за полезно, абонирайте се за още.